Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Отношенията между Косово и Сърбия и перспективата им за еврочленство са във фокуса на вниманието ни днес. Коментар по темата след малко. Ще ви разкажем и за интервюто на Меган Маркел и принц Хари, което разбуни духовете по цял свят. Но първо вижте водещите новини от деня, събрани от Ива Стойкова. Приключи историческото посещение на папа Франциск в Ирак. В рамките на 4-дневната си визита главата на Римокатолическата църква посети 5 провинции, включително бивши крепости на ислямска държава. В Наджаф папата имаше историческа среща на 4 очи с влиятелния шиитски духовник Аятолах Али Ас-Систани. В северната част на страната папа Франциск се срещна с християни, станали жертва на ислямистите. Папската визита се разчита като силно послание за мир и призив за сближаване между религиите. Посещението премина при засилени мерки за сигурност, но и опасения във връзка с разпространението на COVID-19. Година след като Световната здравна организация обяви пандемия, европейските държави продължават да се борят срещу разпространението на COVID-19 с различни мерки. В Румъния затвориха вътрешните салони на заведенията, не работят театрите, кината и игралните зали. Властите забраниха и представленията на открито. Присъствено на училище ходят само децата от началните класове и в професионалните паралелки. От днес в Германия се смекчават някои мерки. Вече са позволени събиранията на 2 домакинства до 5 души. Отварят книжарниците, магазините за строителни материали и цветарските магазини. В много федерални провинции детските градини и училищата вече са частично отворени. От днес Белгия частично разхлабва мерките. Вече е разрешено на открито да се събират 10 души вместо 4, както беше досега. Протести и демонстрации бележат 8 март, 110 години след обявяването на днешната дата за Международен ден на жената. По света хиляди активистки обърнаха внимание на предизвикателствата, пред които са изправени жените, и се обявиха за равни права. Във Варшава тази вечер е планирана голяма демонстрация срещу закон за абортите в Полша. Във Франция протестираха срещу насилието над жени. Заради пандемията в Мадрид бяха забранени дори и малки прояви по случай 8 март. Феминистко движение в Андалусия обяви по-рано близо 50 прояви на различни места. Поздрав за празника и тази година дойде от космоса. Руските космонавти Сергей Ружиков и Сергей Куцверчков пожелаха любов и щастие на всички жени. Поглед сега към близките ни съседи от Западните Балкани. Специалният представител на Европейския съюз за диалога между Белград и Прищина, Мирослав Лайчак, беше на обиколка в региона. Посещението му е първото на високо ниво след смяната на властта в Косово, където лявото движение Самоопределение на Албин Курти спечели предсрочните избори. Как ще върви евроинтеграцията на този политически фон? Ще говорим сега с журналиста Николай Кръстев, който отдавна следи темите. Привет, господин Кръстев. Какви послания чу Лайчак в Прищина и в Белград? Имаше ли изненади? Вероятно не може да говорим за изненади, защото позициите на двете страни, на Белград и на Прищина, са много ясни. С тази разлика, че днес Прищина говори, че всъщност диалога не е на най-високия приоритет на бъдещия министър-председател на най-младата балканска държава. Говори се, че той ще вземе вероятно 5-6 място, което наистина сами разбирате, че няма да бъде сред основните теми в работа на новото косовско правителство, докато пък Белград чрез своя президент каза нещо много ясно, че ние ще преговаряме, ние ще водим диалог, но трябва обаче да бъде ясно, че без да бъде създадена общността на сръбските общини, ние няма да продължим този диалог. Така че двете страни показаха колко сложен може да бъде диалога. Знаково, може би, посещението на Лайчак беше белязано от едно недоразумение. В свои изяви по интернет, малко преди посещението, той беше силно коментиран, главно в Косово, от косовските медии. Заради картата, която се виждаше зад него, стана ясно, че на тази карта не се вижда ясно границата между Косово и Сърбия. Т.е. те изглеждат като една държава и той беше критикуван заради това. Дали обаче имаше официална реакция или по-скоро в медиите остана тази
Ами не само в медиите. Реакция имаше от страна на външния министър на Косово, госпожа Стубла Харадинай. Тя каза нещо много важно. Ако господин Лайчек няма карти, ние ще му дадем една карта на Западните Балкани, където ясно са очертани границите на държавите в бивша Югославия. Така че той да знае с коя държава преговаря и как преговаря. Това така малко накара и Питър Стано, говорителя на върховния представител за външната политика, също така да каже, че ние много добре знаем кои са и къде са границите на Западните Балкани, но просто е получил някакво, той не каза недоразумение, но се е получило нещо, което малко трудно може да бъде разбрано в тази ситуация, но при всички положения имаше много голяма медийна ситуация около тази карта. Една година близо Лайчек е натоварен с тази почти невъзможна задача да поднови диалога между Косово и Сърбия. Обречен на успех или обречен на неуспех се оказа той? Когато идвах към вас в студиото, си спомних, че всъщност на днешния ден, преди 10 години, стартира диалога между Белград и Прищина. Тогавашният белградски представител каза, ние идваме с една чанта пълна с надежди и с много възможности. Докато косовският представител, госпожа Едита Тахири, вице-премьер по това време, каза, нека да не забравяме, че диалогът всъщност е диалог между две суверенни държави. Още тогава стана ясно, че нещата няма как толкова лесно да вървят. Въпреки желанието и на американската администрация, и на Съединените щати да стартират този процес днес. И затова 10 години по-късно, като че ли диалога е пак там, където беше и в началото. Остават ли надеждите сега по-големи към Съединените щати в региона да подпомогне държавите да решат проблема си, а не толкова към Европейския съюз? Със сигурност, защото първото посещение, първата среща по-скоро, като пристигна в Косово, беше с американския посланник в Прищина, господин Филип Коснет. С него те разговаряха за това как Съединените щати ще подкрепят диалога между Белград и Прищина и че виждат активната роля на Европейския съюз много сериозна, нещо, което не бяхме виждали при предишната американска администрация. И това е така ключовия момент, който от тук нататък Косово е тест за американско-европейските отношения. Дали ще се възвърне отново този диалог, който бяхме свидетели преди идването на Доналд Тръмп в Белия дом, когато работиха заедно Брюксел и Вашингтон? Черна гора беше също в програмата на Лайчек. Дали тази държава успя да запази своята водеща роля в интеграцията към Европейския съюз, която имаше преди? Не забравяйте, че Черна гора от близо 4 или 5 месеца, ако не ме лъжи много паметта, всъщност има ново правителство. Ново правителство, за което има много спекулации, че всъщност играе просръбска политика, не играе автономистката политика за независимост на Черна гора. И изоставането от европейският курс в този момент прави впечатление в Брюксел. И затова не случайно Мирослав Лайчек каза, а той е добре познат в Подгорица, защото той организира на времето референдума за независимост, така че той е човек, който много добре знае на къде върват процесите, каза, ние искаме да видим реформаторският дух запазен в Черна гора. Искаме европейският дух да бъде запазен. Черна гора беше една от отличничките в евроинтеграционния процес до лятото на миналата година, но след проведените избори в един момент, там се забавиха процесите. Точно на това акцентира в момента Мирослав Лайчек, обикаляйки страните в Западните Балкани и по-специално Подгорица, казвайки, че не трябва да се бавят евроинтеграцията. Там знаете, че и про-руското, и про-сръбското влияние стоят много сериозно в Черна гора. Така че това и накрая да ви попитам за политическия климат в момента в съседна Македония. Виждаме едни така изненадващи ходове на премиера Заев, който поиска вот на доверие. Същевременно говори за помирение с ВМРО, неговият най-голям противник. Абсолютно. Какво да очакваме? Ами, нека да видим на къде ще тръгна процесите вътре в самото ВМРО ДПМН. Той предложи една много интересна идея. Идея, която е свързана с помирението вътре в така наречения македонски политически блок, да се състави коалиционно правителство между Социал-демократическия съюз на господин Заев и съответно ВМРО ДПМН. Въпросът е обаче дали ВМРО ще се отдели от своето ДПМН в случая. Приемете го този краен вариант, който беше. Или ще
ще запази своя дух с Мицкоски, защото Заев каза нещо много важно. Можем да направим общо правителство, но без Християн Мицкоски, лидерът на ВМРО, ДПМН. Така че там предстои да видим къде ще тръгнат процесите, но е много интересно и индикативно, защото това означава преформатиране на коалицията и изпадане вероятно на албанските фактори от управлението в Република Северна Македония. Така че там ще има още по-един разговор. Благодаря ви, благодаря ви много. Времето ни свърши, но ще следим процесите. Благодаря ви. Дебатът за бъдещето на монархията в съвременния свят избухна с нова сила след дългоочакваното интервю на Меган Маркел и принц Хари. Двучасовия разговор с водещата Опра Уинфри беше излъчен късно с нощи българско време по CBS Съединените щати и предизвика истински фурор. Меган и Хари направиха разкрития за личния живот на британското кралско семейство и отправиха обвинения в расизъм и липса на човещина. Меган дори сподели, че е мислила за самоубийство. Младата двойка разкри и пола на бъдещото си второ дете, още от Емилия Запартова. Особено внимание в интервюто е обърнато на времето на бременността на Меган и отношението на кралското семейство. Те казваха, че не искат то да е принц или принцеса, без да знаят пола му и че няма да получи защита. Какво? Беше наистина тежко. Меган обвинява кралското семейство, че се тревожило за цвета на кожата на сина и Арчи. Мога да ви дам честен отговор за онези месеци, в които бях бременна. Присъствахме заедно на разговор, в който ни беше казано, че детето няма да получи закрила и няма да получи титла. Имаше и загриженост и разговори за това колко тъмна би била кожата му, когато се роди. Имало е разговор с теб? С Хари. Младата двойка не разкрива кой точно се е тревожил за цвета на кожата на Арчи. Херцогинята на Съсък стигнала до крайност в кралския дворец. Тя имала самоубийствени мисли и потърсила помощ, но не намерила такава. Имала насреща си само Хари. Просто не исках вече да съм жива. И това беше много ясна и реална и плашеща постоянна мисъл. И си спомням си как той просто ме утешаваше. Това, което виждах, беше, че историята се повтаряше, определено по-опасна. И когато говоря, че историята се повтаря, говоря за моята майка. В един момент принц Чарлз дори отказвал да приема обаждания на по-малкия си син. Хари и Меган разкриха пола на очакваното си второ дете. Момче ли е или момиче? Момиче е. Херцогинята на Съсекс обвини съпругата на принц Уилям, Кейт, че я разплакала преди сватбата й. Става ясно още, че Меган и Хари са се оженили 3 дни преди официалната кралска церемония. И щастливите хора понякога са нещастни. Така завършваме. Останете с Мариана Векилска и България в 60 минути. Довиждане!